Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Има и такива, които сте изпратили във Facebook страницата ни. Лъчезар Стоянов се интересува от малко повече информация относно начина на работа на спирачните системи във Формула 1, дали са с повече от един притискателен диск, има ли керамични спирачки, има ли връзка с авиацията, понеже е слушал подобни теории в миналото. Значи, както повечето технически параметри във Формула 1 и спирачните системи са много силно ограничени в последните години, като възможности за използване на различни технологии, които биха могли да дадат предимство на един или на друг отбор в състезанията. На времето, действително, през далечната вече 1977 година, за първи път Брабъм използваха спирачки от Конкорд. И след това бяха навлезли в един дълъг период от време керамични дискове и изобщо страшно много елементи в развитието на спирачките във Формула 1 бяха в пряка връзка с онова, което имаше в авиацията. Сега нещата не стоят точно така, значи много строго са дефинирани абсолютно всички изисквания към спирачните системи във Формула 1. Първо, спирачните системи са двукръгови, отделен кръг има за спирачките на предните и на задните колела, като причината за това е най-вече сигурността и възможността тогава, когато по една или по друга причина, да речем спирачките на предните колела или на задните са повредени, при натискането на педала на гъста, автомобилът все пак да има възможност да спре. Има абсолютно точно дефинирани изисквания за изработването на спирачните апарати, които се правят от алуминий с точно определени характеристики. Също така има строги изисквания за това, че в спирачните апарати може да има по 6 бутълца максимум, които да са с абсолютно точно кръгла форма. Също така дисковете на спирачните системи са от метал, категорично също с много строги характеристики по отношение на твърдостта, на термичната ефективност и така нататък и така нататък. Дебелината на диска е също дефинирана, може да е 32 мм максимум, а диаметъра на диска мисля, че беше 278 мм. Сега, на различните писти вътре в диска има различен брой канали, нали, за по-доброто отвеждане на температурите. Като примерно в Канада, където спирачките са най-натоварени, говорим за, мисля, че към 1000 различни каналчета за отвеждане на топлината. И в крайна сметка това е една възможност, която се оставя на конструкторите, на екипите да подготвят спирачните системи по различен начин за конкретните състезания. Казвам пак, че дисковете са с максимална дебелина и максимален диаметър, но в определени случаи се използват и примерно по-тънки дискове, за да се улекоти някаква част от автомобила и така нататък и така нататък. Но всичко е много строго дефинирано. Трябва да има абсолютно пряка връзка между силата, с която пилота натиска спирачния педал и действието на спирачната система, т.е. не може компютъра да го коригира по един или по друг начин. Пилота разполага с възможността да променя малко спирачния баланс между предните и задните колела, което е много важна част от управлението на модерните болиди във Формула 1, защото така се играе с температурата в гумите, с износването и това е един ключов елемент за успеха в момента, но иначе като брой така елементи, с които е изградена спирачната система, пак казвам, всичко абсолютно дефинирано, включително факта, че примерно трябва да бъде захванат спирачния апарат с максимум 2 болта за главината и че има един куп такива изисквания за това, че диска трябва да се върти със скоростта на колелото, не може по някакъв начин да се играе там с някаква корекция, която да се прави. Вече има един куп изисквания за кутията за въздух, която подвежда така поток, който да охлажда спирачната система, така че
Възможностите за някакво развитие не са особено големи. Няма как да се използва два диска или нещо друго. Пак казвам, всичко е много, много строго регламентирано, което, пак казвам, пък от друга страна, не значи, че не се търси всяка една възможност за постигане на максимална ефективност, особено сега в модерната Формула 1 с отвеждането на топлинния поток към джантата. Там се играе много, за да може джантата да се нагрее, оттам да се поддържа по-висока температура в гумата и така нататък. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.